В този епизод ще видите Bike Entrance за Чепън 2024 ексклузивни кадри. Малко ще я простудим. Охо! Давай газ! Айде! Легчко, легчко. Да не сме на състезание. Какво ще имате до? Бях да финишира. Горе и обратно. Отивам да горе и обратно по този. Ето време. Чепъна на лайф си казвай. Казвай какво ти можеш да казваш. Има някакви лекачи ми са. О, ще настигнем тук по-бърже. Приятелчета, горе на Чепъна. Има фотограф там, ще го снимам. Ето го Драгоманското плато. Е това там. Драгоманското плато. Той е много про. Голяма техника. Аз съм с дартака. Айде, една вода и тръгваме. Внимателно надолу, че... Добре сме, добре сме. Давай. Сега се офлянка, че бир трябва да се пие. Ох, тук ще идем. Ще идем Чепа сега тук. Чакай, малко скорост. Ти пред мене, ти си про. Чакай да ме снима тук. Заследа, нали? Човек въобще не очаквам. Как бе? Аз за теб го направих, бе. Шест е. Да. Аз на състезание не падна ли, не съм аз. Не бе, аз да му направя... Да, шоуто.
Кой километър е тук? 22,3. Добре. Велка, как върви? Екстра, не се оплаква. Охо! Ты курва здрав ли е, бе? Добре, на трета позиция при жени. Ще чакаме още малко. Отрепам, къде е бирата? Кой са? Няма. Браво! Много трепаш на спусканията явно. Там ми Ти е на силата. едно спускане, към то скъде отиде падна в някой дупка ли? Там ми е силата. Аз съм малумен, без пирачки човек. Почти. Там има ред. Къде са медалите, бе? Взели си медала? Да. Къде? Там на... тук до Red Bull. Те дърви, няма. Кой вземе и да се следва? Айде.